Одна интересная, мы останемся во Флондон, Ричмонд, близ до Хитроу, которую снимала банка. И после сплязут, потом Темза, может в самото начало. Ето го и някакъв музей за карети. Стивам го първо отвън, какво се казва? Лондон, 8 юни 2015 година. Ще дам един ден да направя повече снимки. Палас. Entry. Това е някакъв паласт. Някакъв палат. Значи още не знам какъв е. Don't worry, be happy. Всичко.